Добро утро на 8 март, честит празник. Между другото, на вас и на всички дами, на всички майки и жени. За втори път случайно виждам тази жена, как се грижи тук за едни котки в Люлин 6, отстрани до Kaufland. Вижте ги, 1, 2, 3, 4 котки. Има още, жената всеки ден ги храни. Показваме ви, че трябва да бъдем хора и да се грижиме за бездомните животинки. Явно малко има студено тази сутрин и може би не са много гладни. Но ето тук ще видите, това е Люлин 6, блок 631 и 32, ако не бъркам. И това тук е, тук отстрани е Kaufland. Весел празник на всички и най-вече бъдете хора. На госпожата да й пожелаем да е здрава и тя, да храни котките и весел празник. Мерси, И хубав ден. на вашите близки жени. Довиждане. Довиждане. Ето го и моя постига там в градината храна още. Е там. И тя върви след мен, а вкъщи имам двама. Да. Айде тук. Айде. Хайде сега да купим цветя за дамите. Хубав ден ви пожелавам на всички, весел празник.